the mystics in it, God. Shit, Ho got a hell of a grip. It's never a problem till niggas is spotting and bitches they all wanna stick. I liquidity split. Здравейте, парите на YouTube, аз съм Fault и днес ще дам началото на новата ми поредица, която ще е на Minecraft Survival. Важното за тази поредица ще е синглплеер. Намек, няма модове, няма помощ от никой, всичко сам си го правя. И нека започваме. Ще create на world пред вас. Да, ако се събрали съм с Forge. Версията е за 1.7.10. Мисля, да, за 1.7.10. Така, сега и креатваме world-а. Ще усетите лек лак като го креатна, смисъл сега като ме спалне, защото те първа се генерира терена и докато се генерира малко ще полаги. Така. Добре, мислех, че ще е по-зле. Няма нищо. Както виждате, имам... взех ачивмента. Имам Ray Mini Map. Инсталиран мод. Инсталира го, за да мога... Примерно, когато умра... Аз съм си активирал Dead Point, направил си настройките. Примерно, когато умра, да отида да си взема айтемите. Или... да си сетна чекпоинт, където ми е холма, за да не се изгуба. До някъде читърско, но просто не искам да си провалям поредицата, смисъл да не губя желанието да играя така, защото като умра един път всичко се прецаква. Нека започнем с събирането на дърво. Важна част от един survival е събирането на дърво. Ако се питате мен, доста е важно. Така се качим горе. Клиповете мисля да ги правя някъде си около 30 минути. И ще се опитам да ги качвам всеки ден. Нали, всеки ден по един епизод. Мисля, че се получи доста добре, ако съм сериозен на тази поредица. Но на 15 август, сега сме около 12-13 юли. Не съм много сигурен, защото не съм видял датата. Сега ще ви кажа с точност. Сега сме 12 юли, на 15 август замина на море. И тогава няма да мога да продължавам поредицата, което не е зле, защото до тогава ще съм направил около доста епизоди. И тези, които сте първо започват да ме гледат, може да се насладят на тези епизоди. Ще отсечем и това дърце, не знам, ще чупих това дълното мете. Ще да го поставя. И сега ще гледаме да си закопаме много бързо, защото не знам на какъв difficulty съм. Ще го пусна на normal. Ще играя на normal, защото не обичам на easy. Написал, няма шанс да игра, защото това е много скучно. Плюс това даже и читърско, майко няма ми стигна. Не обичам да оставам по едно блокче дърво горе, защото после изглежда гличното и трябва да се качвам да го чупа. Еми хубаво, имаме два саплинга. Сега да намерим горе-долу приемливо място. О, ето го тук. Ето го нашето местенце. Даже там има открит камък, ръкичка. Ето тук сега си го изкопаме. Не, това няма го съединявам. Като за начало, поне да... Поне да... За тази вечер да останем тук, ще е добре. Взех още един ачивмент. Между другото, съм взел тези 3 ачивмента, а трябва да взема адски много ачивменти, които още не съм отключил даже. Като тисна това, кое стане? Чудно нищо. Окей. Оставяме това. Отваряме го. Прави си 2 клечки. Колко кирки си направя? Сега си направим една. Защото като барем камъчето, ще си направим много по-добра камена кирка. И тази ще изгорим сигурно в печката, която не знам кога ще направим. Сега се стремя много по-бързо си направя дупката, да направя врата и да се преместя вътре. И каквото трябва да го правя вътре.
Такова пълно търся кол, храна, нещо такова. Предпочитам го правя вътре, защото не искам да умирам първата вечер. Сега. Слънцето даже... Още даже не е след обяд, което е добре. След това да не падаме. Слагаме тук, правим една врата. И сме защитени с тази вечер, разбира се, ако стоим вътре. Ако спите защо не съм пуснал версията на 1.8, това е защото заради Forge. Също не е заради Forge, но важна роля взима и Forge. Значи, опитах се да намеря Array Minimap за 1.8. Защото оцеляване на 1.8 е много по-интересно от 1.7.10, 1.7.2 и така нататък. Защото от 1.8 има адски много нови блокчета, които аз още не съм ги разучил. Но просто е доста интересно да си развивате, примерно, собствен survival на 1.8. И аз нали бях така надъхан, че ще направя започва поредица на survival на 1.8. Тръгнах търся Forge, тръгнах търся Array Minimap, показва се, че намерих Array Minimap. Казах си, аре няма нищо, ще намеря някакъв друг подобно на мап. Инсталирах Forge. Не тръгна и Forge. Със стартирането веднага той ми крашва. И нямам представа защо така ми крашва. Инсталирах около 3-4 Forge и не става. Та за тези, които ме гледат, ако искат survival на 1.8, могат да напишат в коментарите как да оправя тази грешка, защото хич не е приятно. Особено като знаете, че има много по-нова версия и вие да си играете на стара версия. Но какво да се прави? Като сме нубове, не може да се теглим нормална версия, така е. А аз не съм търсил много. Просто търсих отворих 2-3 сайта и това е. Така, спираме да говоря и да обърнем малко внимание на Minecraft. По-голяма няма да я правя. Аз главно я разширявам заради камъка. И сега да видим. О, има време. Сега още не сме започнали да огладняваме. Ще направим 4 пръчки всъщност. Взимаме 200. И си направим първия меч, който ще е каменен. Оставяме всичко тук. И отиваме на експедиция за храна. Защото нямам храна. О, не, това е много лошо. Не виждам нито едно животно. Така избягвам да спринтя и да скачам. О, кол, yes. Ей, това ще ме затопли тази вечер. Ей, малко кол е. Мисля, че ще е сравнително повече. Няма нищо, все пак е доволно. Там даже виждам пак, мисля, да. И крава ли виждам? Да! Оха, много крави. Супер, това е много добре. Така, хора, осигурихме храната и топлината и подслона за тази нощ. Ето вие трябва да бързам. Защото всеки момент ще започне да се стъмва. Аз не искам... Майко... Аз не искам нощта да ме завари някъде навън. Да я заваря по-точно аз. Ще убия малко крави. Горе-долу 10 пържоли да имаме. Ето и онази там ще убием. Пенка! Ти пенка ли си? Отговори ми, бе. Пенка ли си казваш? Падна надолу. Емри. Даже мисля, че може да си направим част от бронята, значи взимам този кол сравнително бързо. Давай, Кирко, ти може, вярно теб. Давай. Окей, доста кол взех. Мисля, че трябва копа, но като търся такова, че трябва... О, даже овце има. Но този път не съм сигурен дали ще успея. Всъщност, се опитам. Окей, вече спирам да убивам. О, и прасета! Супер. Много съм доволен. Сега търсим овце. Бързо трябва да намерим 3 овце. Всъщност още 2. Ако спите защо залегло много ясно, защото не искам
да прекарам цяла нощ в гледане през прозорците на вратите. Значи, аре бе, аре още нове. Окей, почвам да спринтя. Дай газ! Дай газ! Имам сравнително добро количество храна, така че мога да си позволя да спринтя поне до сега. Значи, майко, колко се обърквам. Трябва да се правя настройките, но не отказвам да спирам сега точно тук на седнището. Така. Бръсо. Шугъркен! Аз ще го взема. Добре. Силно се съмнявам, че няма да успеем. Силно се съмнявам, че няма да успеем да направим... О, what the fuck. Че няма да успеем да направим легло за тази вечер, но това като цяло не е баш голям проблем. Значи, връщам се веднага. О, не, връщам се веднага. Спокойно. Но ще не ме заварваме след нищото. Моля те, имай милост към мен. Майко, аз си изгуби, бе. Не, това не е добре. С малко ще залезе. Ще излеземе ето отвънка, само за да видим залеза. Колко е приятно, ето тук ще застанем. Но разбира се, първо трябва да имаме достъп до холма, така че когато залезе, веднага да се приберем. Няма да видим. Ето го там. Ето тук ще застанем и ще погледаме малко залеза. Нищо колко е приятно. Само да не дойде някой зомби ми изненада. Я. Не, няма нищо. Сега монстерите са добри с нас. Още не са се появили. Поне сега. Мале тази крава как ми сплъща. Пише, че е нека паек. Залечето е много приятно. Много е приятно за гледане. Вижте как всичко става оранжево. И нощта поголва деня. Да, особено ето в този момент сега. Адски и много красива гледка. Та ще го скриншотна. Готово. Добре, време да си ходим. Залезът тъкмо приключи. Сега ще си отидем в нашия импровизиран холм. Поточно дупка в земята. Затваряме. Сега си направим 2 торча, 3. Аре колко 12 ще се получат. Ще стиме тук. Тук. Остяваме и тук, да не се спалне крипър или нещо такова. И майко, крипър! Фак. Бързо, влиза. Няма да успея да запуша вратата. Сигурно... ще успея. Добре. Сега сме напълно защитени. Може да си направим сега една печка. И да започваме да си печем храната и да подготвяме нещата за следващия ден. Тук съм половината въглища. И започваме да печем първо кое. Почваме първо краешкото месо. Имам в момента 17 кожа, което ще е доста добре, ако си направя броня, тъй че в момента за да събирам кожа за букшелфове, за книги и такива неща е напълно безполезно. Защото още аз нямам легло, камо ли за други неща. И сигурно ще кажете, че е напълно безполезно, защото след малко ще намеря айран. И ще си направя айран броня. Но това е нещо като спомен. Като спомен за първата ми броня. Сега ние ще вземем тези пържоли. Ще се наядем. И сега... Значи, кой ще направим? Не, отварям още. Сериозно ли бе, защо така ми го причиняваш? Майнкрафт. Две вълна. Стане ли го? Ще стане, ако Майнкрафт не беше толкова. Бързо ли? Има 6 точари, си направим още малко. Прямо още около 16. 16 е много добре. Така. Ставаме това тук. Това ще вземем половината.
Какво си взем? И време си направим тулсовете, които тулсове ще са камени. Я. Ето така. Имаме клечки за нуждите тулсове, които ще са... Ако чувате звуци, това не питайте. По-добре да не ги чувате. И много се извинявам, ако ги чувате. Така, сега. Вземем останалите пържолки. Трети лев станахме, това е доста добре. Първо влезнахме, имам вече лево. Сега един чатник, те остава да си направим тук, си чат на първите неща. Но, това няма как стане. Да си подарим малко инвентар, защото хич не е приятно да ни е разфърнен. Е така. Да приемем. Аз имам, изчакаме да се пече и ето тази. О, не. Кирката няма да издържи. Чувам скелетън. Здравей. Виж ме. Гладък. Гладък чупа глад. Гладък. Буц. Хареса ли ти? Хареса ли ти? Ами това? Ами това? Цели ли ме? Добре, не ми трябват ни айтеми. Взех някакъв крипър, скочи точно това блокче и ми гръмне. Даже има вероятност да ми гръмне често. Което не искам хич да става. Така. И я само да видя какво е. Окей, с вас ще се върне когато стане ден. И така хора, стана ден и докато стане ден си играх ето този камък да го чупа на ръка. Беше доста забавно, също не. И сега време да си обираме нещата и да тръгваме да търсим по-добър хоум, по-добро място за живеене, защото това наистина не е добре. В момента мисля си взема абсолютно всичко. Торчове и всичко, което съм сложил тук. Все едно да не си речи, че някой е бил тук. Вече няма да забележи дупката, да я маре. Сега какво ще направим с вас? Отиваме ето към този баям, защото натам вече знам какво има. И нека да потегляме. Аз хич не обичам такива сноу баями. А това мисля, че е сноу баям, или ако се лъжа, не съм сигурен. Просто казвам, че потегляме насам. Сега, време е да си поговорим малко за поредицата ни. Ами, то с една дума, какво да се каже? Майко, там има скелет. Трябва да го избутаме някакси, което не съм сигурен как ще стане. Така, яйце. Още на яйце. Запалете ми какво да говорим. Значи, какво имам предвид под този survival? В смисъл, мисля тук да правя сега, първо ще се направя обикновен холм. И след това, когато се развия, мисля правя редстоун автоматични ферми, чикън ферми и такива. Да има доста редстоун с една дума и да има доста големи постройки на едно и също място. И това доста добре ще се получи според мен, пак казвам, ако съм редовен. И така. Само една секунда, трябва да си оправям стройките, защото... Да, така е много по-добре. Защото, виждате сега като оправих смутлете на максимум. Виждате, примерно там санда как е. Как се откоряват блокчетата. Сега като го натисна на OFF, на заради. Вижте как почти не се личи, че има блокчета там. Все едно, ако не знаете, че това е на блокчета си, да, хванате идеята. Просто не се очертават блокчетата. Сега това е доста по-приятно.
Значи на така... овце! Ето. Хора. За сега няма да убиваме повече овце, само мога да убием още малко кравички, защото забелязах доста. Значи ти си ми жертва. Аре вие двете, защото сте много красиви и дебели. Ще ви убия и вас. Ей, ти не ми трябваше. Фак ще го взема. Добре. Сега с една дума нямам представа къде хода, което е доста зле. Се отървия на рей минимапа. Това не трябваше да става. Видял ли? Не знам как се отваря рей минимапа. Това е много лошо. Няма нещо с този достъп до картата. Ето тук е доста равно, но тук няма нищо. Има само храна. И вълна, разбира се. Но аз искам да има малко по-така, по-неравни площи, повече дървета, даже и село, ако мога да намерим. И се надяваме да сме в Biome Extreme Hills, в момента сме в тази игра. Не обичам в този байом. Хич не обичам. Обичам там, в този байом, където са обикновено селата, в смисъл, където има ок дървета. Всъщност почти няма ок дървета, но... Абе... хора, не знам как се казва този байом, но много ми харесва, защото граса го прави по-цветен и светъл. И всичко е по-там, обстановката с една дума е по-приятна. Докато тук виждате какво е тъмно... FPS дропна. Да, докато тук виждате какво е тъмно, силно, някакво такова, мрачно. До някъде е. Ако е тъмно, още по-зле. Да, сега. Мисля и тази нощ да прекараме с вас и... О, каква хубава рекичка. Тази нощ да прекараме с вас и да спираме клипа и да очаквате следващия епизод, който ще бъде качен утре. Значи моята идея за графика на качването на тази поредица е... Снимам да речем примерно когато мога, което ще е към 2. Снимам. Веднага след това го конвертвам клипа. И ако не съм качил клипа за този ден, го качвам. А ако съм качил, ми е подготвен за утре. Точен час не съм установил към колко ще качвам клиповете. Де, как си спъш, че това е село? Защо така е, майка? Холистър не мога да си скефи. Да, по-натам към следващите клипове мога да уточня час, когато точно ще ги качвам. И въобще със сигурност дали... Трябва да съм сигурен, че ще се справям с график. Понеже аз сега съм качвал клиповете, когато мога. Значи тук аз виждам нещо. Просто камък. Добре, това не е добре. Трябва да минем насам. Да видим. Не мога да преценя дали е нощ или ден или какво става по-точно. Значи, съжалявам за FPS дропа. Не знам дали само на мен ми е FPS дроп или просто... не, мен дроп. Така. Виждаме тук море. Като се замисля, ще стигна края на това островче или на този world. И ако не намеря този байом, който искам, ще си направим лодки. Няма да издам защо. Да то става и да не знаете. Сега, тук мисля, че ще ми хареса. О, не. Ще ми има сняг, няма ми хареса. Окей, продължавам напред. Не, има сняг. Има масивно сняг. Сега ще се огледаме по-хубаво и ако намерим байом без сняг, се спираме там. Разбира се, такъв, който да ми хареса. Да не е такъв камък или такъв мрачен. А ако ли не, връщаме се, или ако там има океан, правим си лодки и чао. Сега гледам много да не падам от големи разстояния, защото не искам да ми взема фал дамедж. Защото всъщност съм сигурен дали
като падаш от високо ти взима durability на бутушките? Мисля, че не. Мисля, че не. По durability ми го взе от скелета, където ме застреля ония път. Преди малко. Океан, океан и отново океан. И разбира се, я. Не взима. Това е някакво островче. И аз сега разбере. Още мога да преценя. Това е зле. Не знам колко часа сме. Иху. Този клип ще стане доста скучен. В това съм сигурен поне. Особено заради този много тъп. Ооо, ес! Супер! Супер! Много съм доволен. Да. Майка ти тъпа, защо FPS дропваш? Това прави така. Или, я. Така е по-добре. Да сравнително по-добре. Само дето графиката не е хубава. Сигурно защото ми е прегрял компютъра като бойлер. Може заради това да е. Какво да се прави? Няма го изключвам сега заради 10 минути без лак. Ще не е хубаво. Добрата новина е сред този лак, че намерихме желания байом, който да се надявам, че е сравнително по-дълъг. О, здравей. Чао. Значи това служи за декорация, но се надявам, че там където се заселя ще намеря още такива неща. Овце... Да, сега я намирам, когато не ми трябват. Яп. Слънце. Залязва, това не е добре. Слънцето залязва, което зна... Че... Дали как ще се изръса? Слънцето залязва, което значи, че... Става нощ. Което значи, че трябва да се закупим някъде. Да направим него и да заспим. Което значи, че ще отнеме още повече време. И what the fuck? О, там виждам бряг, който е хубав бряг, не е с скала. Искам само да го видя. О, не. О, не. Това ме разби. Много ми харесва. Много обичам. Аз много обичам такива езерца и те да са обградени от острови. Защото нямате си на представа колко яки снимки съм гледал. Тук правят някаква къща, после някаква къща там, после оттам къщи. И тук къщи всичко се вмесва в едно. И долу има стъклен пот и гледат надолу към езерцето. Не казвам, че ще го направим всичко това. Просто казвам, че много обичам такъв байом. Даже тук май има и пустиня. Или просто... Това е плаж. Не, това е плаж, даже тук има... APS дроп. Даже тук има океан. Океан ли? Да, тук има океан. Окей, сега с вас се заселваме ето тук. Трябва да сложим крафтинг тейбъла. Уха, гледай какво хубаво място ни направили хората. По-точно Майнкрафт. Благодаря ти, Майнкрафт. Благодаря, че се гледаш за нас. Сега така. Тураме леглото тук. Легаме и... Глич. Не. Зъза. Вземали си глото. Вземай с това. Само ви пак така реално. Така, идеите, които ми хрумват са. Тук си правиме началната къща. Където около 5-6 нощи в търсене на айтеми и копане ще живея. По-натам, ето там имам една идея за Medieval House. Мисля така да го направя да излиза от планината и да отива към езерцето. Пак така, както казах, със стъклен пот. Като направим тази къща, се преместваме там и всичко това го чупим, за да не грози. Разбира се, ако го направим хубаво, мога да оставим нещо като барак или нещо такова. Но сигурно се съмнявам, че ще стане нещо хубаво. Понеже аз бързам си направя къща, за да не съм така без подслон. По-натам може тук да... да видим. Тук даже има sugarcane и тук още едно островче, което
Ето тук може да направим примерно на едно мостче, от тук може да направим още едно мостче. И ето тук примерно, кажете го, езерце специално за риболов. Тук направим една малка къщичка с честове и въдици и едно малко пристанище. Тук може пък да направим един огромен кораб, защото площа е доста по-голяма, а не искам там да вземаме площа. Тук може да направим един кораб, който пак да е нещо като склад. Тук да. И фермите сигурно ще са по-натам, защото всъщност фермите има време за тях. Сигурно ако да намерим равно място, ще ги издълбая. И така. И все едно. Благодаря, че гледах този епизод. И надявам се поредицата да ви ентусиазира в Fuplex езика. Да се абонирате за мен, да лайкнете този клип и да коментирате ако нещо ви харесва или не ви харесва. И разбира се, очаквате следващия епизод, който ще го кача утре на 13 юли. Да, друго не знам какво да кажа. Отново казвам, благодаря, че гледахте този епизод. Аз бях Фолт и чао!